Казвам се Людмила Боянова и съм директор на най-новото училище, открито през 21 век, Александър Георгиев, Коджака Фалията, град Бургас. Нашето училище отвори врати през 2017 година, като през 2018 година започна изучаването на корейски език в групите от целодневна организация на обучението като предмет в занимание по интереси. Интересът към този език наистина е много голям. През 2018 година стартирахме 4 училища, като учениците, които изучаваха езика, бяха около 60. За тази учебна година училищата вече са 7, а учениците са повече от 130, които са разделени в няколко групи. В училищата се изучава корейски език както като втори чужд език, така и като занимание по интереси, както в нашето училище. Училищата, в които се изучава корейски език, това са Основно училище Васил Априлов, Основно училище Елин Пелин, Начално базово училище Михаил Лакатник, Английска езикова гимназия Гео Милев, Средно училище Свети Кирил и Методий, Средно училище Епископ Константин Преславски. Изучаването на корейски език става благодарение на посолството на Южна Корея в България и с тяхна подкрепа и подкрепата на община Бургас. Децата се докосват до една култура, която за нас е екзотична, много цветна. Запознават се с традициите, с начина на общуване между хората, което за нас е наистина голямо богатство.